Здравейте и добре дошли в канала ми. Аз съм Бистра и в днешното видео ще ви покажа как си обзаведохме кухнята, защо решихме да е точно така и ще ви покажа как сме я организирали вътре, тъй като тези видеа лично на мен са ми много интересни. Надявам се и на вас така. Ако темата за обзавеждането ви е интересна, останете с мен до края на това видео. И така, нашата кухня е решена в дърво и бяло, като сме избрали сив гръб. Тя е под формата на буквата Г и не е много малка. Това тук, което виждате, е колона и не е част от кухнята, т.е. тук нямаме вграден хладилник, така че говорим за това пространство отсам. Кухнята е решена Кухнята е направена да е до тавана, тъй като най-важното нещо за тази кухня е функционалността. И като имате предвид, че апартамента, в който се намираме, е 51 квадрата, трябва да сте наясно, че тук мястото трябва да бъде максимално оптимизирано и това е изключително важно и за мен лично беше много важно. И въпреки, че ремонта продължи доста дълго време, това беше моя фокус и аз гледах да не се отклоняваме от тази идея. Накрая дори мъжът ми беше накосан да съкрати кухнята и да отреже нещо, но аз просто знаех, защото всички предни кухни, в които съм била, просто съм виждала някакви недостатъци и ми се щеше да си ги спестим тук. И бях наясно, че в този малък апартамент, ако нямаме това пространство за съхранение, ние се усъкътяваме доста от към това нещата ни да са прибрани и подредени. И така, това е кухнята, която в крайна сметка направихме. Кухнята, както виждате, под формата на буквата Г, като отсам е хладилникът, а това тук е просто колона. Сега, не винаги нещата, които виждате, са най-доброто, което може да се представите вие като подредба, но в повечето случаи нещата са съобразени и с други казуси, които възникват обикновено в апартаментите. Така че започваме с фурната, която първоначално ми се искаше да е от другата страна, но пътят за абсорбатора щеше да е много дълъг, така че това не беше удачен вариант и затова фурна с котлони се намира от най-дясната ни страна. Както виждате, отдолу има такова чекмедже, което винаги фиксират под фурните, които са така най-близо до земята, освен ако не са от онези, които са на нивото на гърдите. Това чекмедженце, разбира се, ние го използваме точно по неговото предназначение и съхраняваме тавичките вътре. Фурната сме я избрали да е с пиролиза. Това беше най-важното ми изискване специално за нея. За другите неща нямах кой знае какви изисквания, но почистването на една фурна исках да е максимално лесно. До него сме сложили ето този шкаф от тези тесните, в които обикновено стоят подправки, олио, оцет, зехтин и всичко, което би могло да ви потрябва докато готвите. А и друга много важна причина точно за този шкаф да се намира точно тук е за да отделя съдомиялната от фурната, да нямат пряк достъп, да не са на една и съща стена, тъй като все пак това нагрява и така е дадено и в указанията, просто да не са едно до друго. И затова е тук точно това малко шкафче. Това е съдомиялната, чието чело все още не сме поставили. Има малко тук моменти с това как ще пасне, но като цяло тя също ще бъде с такова бяло лице. Следва шкафът, който се пада под мивката. Като в този шкаф сме сложили само кошът за боклук и една кутия с препарати за по-удобно и по-лесен достъп
например, таблетките да са ми най-близо до съдомиалната. От лявата страна вече на буквата Г се падат два шкафа от страната на чекмеджетата. Така, този шкаф от дясната страна е ъглов, като има доста интересни предложения за ъглови шкафове с механизми, които се изтеглят и така цялото ви пространство отвътре е оползотворено. В нашия случай обаче ние имаме една колона горе, която продължава надолу и тя ни пречи да вземем някакъв по-удобен механизъм, така че за момента това ще е шкафът с всичко, което се ползва най-рядко. Този шкаф пък си го ползвам също за неща по-малко използвани, защото е по-неудобно. Например, тук си държа буркани, различни консерви. Отгоре съм си сложила нутрибулета, за да не ми стои постоянно на плота и да събира прах, когато не го ползвам. Така че да ми е хем налесно, хем пък да е прибран. И това е любимата ми част с чекмеджетата, като честно казано аз бих предпочела всеки един шкаф да бъде чекмедже, но както виждате те не са толкова много, за да имам този избор. Но чекмеджето определено е нещо, което е в пъти по-удобно от шкафът. И естествено в най-горното чекмедже съм подредила приборите, като тук са тези, които са за хранене и ножовете. Това е един органайзер, който аз разбобих, за да ми пасне на шкафа. Може би с течение на времето ще взема съвсем друго нещо, но за сега и така ме устройва. Второто чекмедже съм сложила друг органайзер, който реших, че не пасва горе и го обособих тук. Не знам дали това е най-удачното, но за сега върши работа и със сигурност е по-удобно от местата, където до сега съм си съхранявала нещата, защото всичко е видимо и е така отделено и наистина знаеш точно какво имаш. Един шкаф с неща, които няма как да нямаш, като кухненски кърпи, фолия, различни хартия за печене, някакви капачки, които не съм сигурна, че ми трябват, допълнително сол, някакви подправки, които не са много използвани, и не трябва да стоят отворени, като например суха мая, знаете, че тя се ползва и след това вече няма нужда да се съхранява за еднократно. Някакви турбички, така че тук мисля, че ми е най-удобно. И най-долното чекмедже е направено най-дълбоко и в него за момента стоят няколкото тигана, които имаме и тенджерата. Това е в долната част. Сега показвам ви плота. Пак ще започнем от най-дясната част. Тук е керамичния плот. Решили сме го по този начин, като се съобразихме да е по-навътре. Виждате, че тук има доста място и това е доста удобно. И котлоните се падат точно под абсорбатора, така че да може да се издърпва максимално парата, която излиза от ястията, които се готвят. Следва един отрязък от плот, на който може да се работи, като аз съм си извадила, разбира се, най-използваните неща. Сол, напоследък чая е доста на почет вкъщи и слоничката и пеперката. Захар дори не съм си изкарала, защото просто не я ползвам толкова, така че всеки каквото ползва най-често, то трябва да му е отгоре. Дъски за рязане. Тук имаме такива пособия за топли и горещи съдове. Знаете, че все пак е хубаво да си пазим плотовете и другите повърхности, доколкото е възможно. Тук избрахме една мивка, която не е най-малкия размер, така че е доста удобно да си измия някой тиган, който преценя, че няма да влиза в съдомиялната. Това пък ми е доста така полезно, защото едно, че гъвата се изцежда, и друго, че
от естетическа гледна точка много се дразня, като тези неща всичките са отгоре. И дори очаквам скоро мъжът ми да пробие една дупка тук за онези дозатори, това да не стои така, ами да е с помпичка. Искам всичко да е много лесно за поддръжка и удобно. По този повод си намерих и сива подложка. В домашните потреби има доста такива. Те са за отсеждане на съдове. Сега, независимо дали има човек съдомиялна или няма, все се налага нещо да се измие на ръка, така че исках да го имам и честичко тук отгоре стоят някакви дребни неща и си изсъхват, но като го погледнете така отдалече, не ви е тръм в очите, като шаренките, които се продават в домашните потреби. Това е от Айкото, ако искате да си вземете нещо в по-неутрален цвят. Така, тук остава да се завърши тази колона, тъй като тази плоскост беше доста голяма, когато я донесоха. И ето отсам също имаме един работен плод, който обаче е по-малко използван. Той е просто по-скоро за натрупване на нещата, които ползваме. Но въпреки това, ние все още не сме се разготвили така усърдно, така че смятам, че всичко си е достатъчно добре съобразено с нуждите на едно тричленно семейство, каквото сме ние. Тук се държа съвсем някакви обикновени неща. Това са ми подложки за чаши, слава богу си ги намерих. Тук има една кутийка дървена, която се чудих за какво ще ползвам, но все пак винаги е по-добре да са организирани нещата. Някакъв съвет, който мога да ви дам от плотовете е, че тези контакти е много хубаво да имате на колкото можете повече места, защото просто където и да ви потрябва да си пуснете миксер, пасатор, блендер или каквото и да е, ще имате достъп, а и както знаете, постоянно си зареждаме телефоните, затова не се лишавайте от тях за ваше удобство. Сега преминаваме към горните шкафове. Виждате, че аз сме ги решили в дървесен цвят. Това е решение на мъжа ми. Моята единствена претенция беше шкафовете да са до тавана, защото това пространство отгоре е просто един събирач на прах и мъртво място, където обикновено хората си кичат кашони от разни уреди, което е излишно и грозно, а те могат да са вътре в самите шкафове, както е и при нас. Тук в първия шкаф ни е абсорбатора и някакви дреболи и някакви в момента неща, които се чудим къде да сложим. Втория шкаф обаче преди една седмица не беше по този начин подреден, но вече тук стоят чашите, тъй като съдомиялната е отдолу и най-лесно идва първо чашите да дойдат горе, кошницата горната да се изпразва. На втория рафт забранените храни и някоя друга купа. На третия каквото ни трябва ежедневно. Тук дори ми е останало местенце за моите кутии, в които се слагам боб леща ориз. Но тъй като в момента още не сме стигнали до усърдното готвене, не съм ги напълнила и нещата са по пакети. Тук ми е какаото и общо взето всичко подлежи все още на преорганизиране. Ето го и шкафа с чиниите, както така най-използваните. Целта ми е всичко, което е с един размер, да бъде на едно място, за да не се налага да вдигам чиния и да взимам тази отдолу. Така се спестява време, и не е толкова изнервящо при самото готвене. Горе съм сложила малко по-рядко използвани неща, а пък и да не са, все пак трябва и втория и третия рафт да се използват. Ето вижте, празен рафт никога не ми се е случвало да имам в никоя къща, така че това много ми харесва. Не е задължително всичко да е пълно. Сега преминаваме към този шкаф. Не че ще ви покажа нещо, кой знае колко зашеметяващо в момента като организация, но просто да видите, че има достатъчно място, ако се планира самата кухня да е разположена така до тавана. Ето тук, например, сме сложили този уред за печене на филийки, защото няма смисъл да стои на плота постоянно.
Тук като е, хем достъпът е лесен, хем пък не пречи. Ето тук имаме хляб, макарони. Както ви казах, тези неща скоро ще бъдат на едно място. Макароните с другите кутии. Горе имам гевгир, неща, които така по-рядко се използват. И отсам за момента са така, но ето вижте тези кутии. Са много хубави, те са от Икеа, пластмасови са, но пък размера им е много хубав, защото са по-тесни, а не са от тези кръглите и заемат по-малко място. Отгоре също имат капаци прозрачни, ако ги наредите някъде в шкаф и искате да ги виждате отгоре. Ето това се отваря. Така, тук са тези неща и лошият рафт, пълен само с лекарства. Какво да се прави? И както ви казах, ето, кутия от някакъв уред, която трябва някъде да отиде. И както виждате, всичко е планирано спрямо нашите нужди и спрямо това, което притежаваме. С времето нещата се променят много в зависимост от това как ползвате кухнята, как я подреждате. Например, хладилника, знам, че трябва да е до празен плод, за да може това, което вадите от хладилника, да го обработвате тук, да го измивате тук и съответно да идва да се готви ето тук. Така че редът ни е спазен логически. Не сме го мислили, но пък се е получило. И гледайте наистина да имате повечко място и нека да ви остане празно. За предпочитане пред това да нямате. И ето виждате, да ви кажа, сега тук този рафт можеше да е малко по-нисък и следващия. Виждала съм някъде хората да правят, например ето тук в причиниите, например да се направи един по-нисък рафт и така наистина всяка чиния различна да си е на отделен рафт. Но в случая преценихме, че ще ни дойдат много 4-5 рафта. Затова така сме го направили. Но имате тази опция наистина да си направите колкото тесни рафчета искате, само и само на вас да ви е удобно. Ако имате идеи и предложения, ще се радвам да ми ги споделите долу в коментарите. Ако не сте се абонирали за каналът ми, абонирайте се. Ще се радвам да се видим и в